Бела Петър Купчев. Окей, господин Купчев, честата победа, мнението ви за мача. Ми, по начина по който изиграхме, особено първото по време, мисля, че отговорихме на всички такива намеци и приказки. Абсолютно мотивирани и мобилизирани излезнаха момчетата. Аз си пожелавам повече такива мачове и повече такова отношение към футбола, към клуба и към града от тяхна страна. Благодаря му, заповядайте за въпроса, колеги. Състоянието на Макуко и ще бъде ли готов за следващия мач? Ми, какъв смисъл да бъде готов? Аз само искам да ви помоля, понеже чух и някакви други неща, не изпадайте в кой знае каква еуфория. Джуниор ли е бил, еди кой си ли е бил, ние сме отбор, тук от две години се опитваме нещо да вкараме, сега с един чудесен гол едва ли не, ще му навредим на това момче. Първо, той физически е толкова назад, че не може да си представи сам. Това е причината. Получено схващане близо до разтежение и предпочитахме да не рискуваме. Ситуацията така, че нямаме право да рискуваме. Но малко списъниците ще ви помоля да внимавате. Все пак един гол, какъвто ще даде. Добре, знаеш ли? Смисъл на това. Добре, ще ви. Мачка, няма да има въпрос, колеги. Няма да има. Едно съм един въпрос малко по-късно. Финал, един спортен сет. Много се оплака, че може би няма да получи предложение за договор, който изтича през юни. Има ли нещо вярно в това? С това, с което завършихме предишната тема, с това ще продължа. Спортни вестници, спортни сайтове, аз не ги коментирам. Ама това си негово мнение. Знаете, че ме прекъсна, Жоран Донов не е казал такова нещо. Пресконференцията в София, думите му се е запачени, може би. Миналата пресконференция имахме една друга тема, тъй че дайте да говорим само за футболните неща, оставете ги, отидете, тук вие сте местен журналист, намерете го Жоран Донов, те знаят много добре какво сме се разбрали с тях, трябва всеки един матч така да тренират и да играят, за да получат договори и то договори каквито ги устройват или пък каквито устройват Берва. Тъй че няма какво да коментирам спортните сайтове и спортните писаници, под разни вестници. Ако разбирам добре, той не е казал такива неща. Да, попитайте го него, ето той на пресконференцията в София. Каза, че договор му изтича, но не, че... Ще се страхува, че няма да подобре. Да, такива думи не е казал. Иво Стефанов беше така, може да потвърди, но както и да е, Иво Стефанов така. Може ли такива победи, господин Купчев, да ви заблудят, защото ясно, че срещу първите седмици стояха много по-равностойно на съперницата на Берове. Ако си спомняте добре, аз съм го казвал два пъти това, че няма да ме заблудат такива победи. Единият път беше, когато победихме Левски тук и Ботев Пловдив. Още по-малко път точно такива победи. Мене, това, което коментирам тук пред вас, е отношението на футболист. Ясно е, че като дойдат други противници, ще бъде много по-трудно. Но ние трябва така да продължаваме всички мачове да ги изиграем до края. По същия начин. Аз даже и предния път ви казах, радвам се, когато противниците дойдат тук, те виждат самата обстановка, каква е при нас. И така хвърлят се доста здраво да играят. Но няма как да се заблудим, че сме направили нещо, което знаете по-голямо. Какво е възстановяването на контузените футболисти? Значи, аз лично съм много разтревожен за Елио. Той първо остана към 20-25 дена да се лекува в Португалия. Оказа се, че никакъв ефект няма от това. Вчера пак на тренировката прекъсна и не е в групата. Много ме притеснява състоянието му на Елио още. Костов, според мен, и преди мача говорих с него, 2-3 седмици или 4 седмици най-много ще му трябва още, но в никакъв случай пък няма да рискуваме с него. Но контузията, естеството е такова, че трябва малко повече време. Други контузени мисля, че няма. Монин поне 10 на дена му трябва на 100% да бъде готов. Други въпрос, колеги. Поклявайте, благодарим ли лека вечер.